много се запраща, скъпи приятели. Въпрос, който е свързан с представянето на Никола Цолов и с излъчването на състезанието от Формула 3 по българска телевизия. Не мога да видя кой е автор на имейла, но това, за което става въпрос, е следното. Защо състезанията от Формула 3 не се предават по Диема? Какво трябва да направи български спортист, за да може това да бъде направено? И в крайна сметка, какъв е шанса Никола Цолов за постигне ли, какъв резултат тя да постигне, за да го гледаме. Вижте, няма никаква връзка между неговото представяне, успехите на Никола. Аз имах възможност да говоря този уикенд с него на пистата Red Bull Ring в Австрия и излъчванията. Излъчванията са свързани с търговски права, които по никакъв начин не касаят успеха или неуспеха на даден състезател в серията. Просто търговските права са обвързани с това, че Диема има договор за излъчване на Формула 1, той в крайна сметка може да бъде подновен с нова продължителност, с нови клаузи, които да включват и допълнителните състезания. Тъй като контактът е сключен преди да започне Никола изобщо да достигне до Формула 4 дори, няма как това да е било част от сключването на подобен контракт. Сега от тук на всяко това, което мога да кажа, че знам, че се преговаря евентуално за включването на Формула 2, Формула 3, които са пакети към правата за Формула 1. Не може да се купи отделно или отделно състезание. Такива са условията в момента в света на Формула 1. Преди много години можеше да се купи отделно състезание, една телевизия можеше да си купи само една от сериите. Сега това е невъзможно. Просто търговските условия на Liberty са много различни и това, че ние имаме наистина изключително момче в този спорт, по никакъв начин не способства за достигането на някакви по-лесни възможности за излъчването на Формула 3. Така че надявам се да започнем да излъчваме и Формула 3, и Формула 2, но пак казвам, това не зависи по никакъв начин. Ще бъдем отново заедно с други въпроси, които